И така, продължаваме сега с една история, която за главните герои в нея изглежда наистина като коледно чудо. Преди около 2 месеца ви разказахме за 15-годишната Саня. Момичето живееше с нефункциониращи бъбреци, само благодарение на хемодиализата. Саня се нуждаеше от 300 000 долара за трансплантация в Турция. Броени дни след излъчването на репортажа, благодарение на вас, сумата беше събрана. Днес Саня е с нов бъбрек, майка й отново се усмихва. Си си мислех, това не е вярно, това е лъжа. Че тя ще се оправи. Че ще и заработят бъбреци, но не се получи. Бъбреците на Саня спрели да функционират изведнъж, когато била на 13. От тогава, за да живее, Саня е на хемодиализа. По 12 часа всяка седмица. Далеч от дом, семейство и приятели. Единственият вариант е да спаса детето си, да се направи кръстосана трансплантация. Обяснявам се, че това стана случайно, че диализата ми помага за време, докато не стане да отидем към Турция и да сигурна съм. Може да не е скоро, но съм сигурна. 2 месеца след като ви разказахме тази история, се срещаме отново с Саня и майка й. Но този път вместо сълзи по лицата им има усмивки. Няколко дни след излъчването на репортажа, с ваша помощ, сумата необходима за кръстосаната трансплантация в Турция е била събрана. Днес Саня е с нов бъбрек, а заради несъвместимост майка й дарила своя на друг човек. Благодаря на Бог, че всичко стана много бързо. Намериха ни съответната двойка. Хората са от Истанбул. Аз дарих бъбрека на един мъж, а неговата съпруга на Саня. Те бяха страшно благодарни към нас. Но и аз към тях, че спасиха детето ми. Жената ми каза така. Имам 2 деца, но от тук нататък имам и 3-то дете. Тя казваше за Саня. Защото нейния бъбрек е на моята дъщеря. Сега трябва всичко стриктно да се спазва. Трябва по час да пия лекарства, да не се събирам с много хора. И когато съм навън или с някой друг, освен с мама, трябва да съм с маска. Благодарност на всички хора, които ми помогнаха. На всички, на всички. И познати, и непознати. Какво искате да им кажете? Че без тях нямаше да се справим. Благодаря за подаръци, Миличко. Много ви уви. Чувствам се като по-пълноценен човек. Благодаря. Въпреки, че сте без един орган. Това няма никакво значение за мен. Аз съм длъжна като майка да помогна на детето си. Сега Славейка иска да спаси и други. С част от сумата, останала след трансплантацията, жената помогнала на 16-годишния Илян от Пазарджик. С нефункциониращи бъбреци и също като Саня, момчето се нуждае от трансплантация в Беларус. След година, прекарана по принуда в София, Саня и майка й отново се разхождат навън. И си имат едно коледно желание – да се върнат у дома. Кое е първото нещо, което ще направиш, като се прибереш вкъщи? Да видя как и кака и да видя двете ми племенници дали слушат. Усетихме, че има хора с страшно големи сърца. Благодарим ви, мили хора. И весели празници. Засъбуди се, Ева Костова.